Прошков, с аргументите за еволюцията на десницата към запазване на прекия избор на районните кметове. Сега ще дам непоискана думата на противна теза, тъй като тук има шестима кметове на райони от управляващата партия, от чието среди пък излиза проекта за закон, който да предвиди отпадането на прекият избор на кметове. Да чуем какви пък са аргументите да се избират директно кметове на кметства, дето са по-малки от един район, а пък да не се избират директно кметовете на райони, при положение, че и кметствата, и районите са част от общини. Впрочем, тази последователна непоследователност се спазва от 1991 година, с изключение на периодите на управление на левицата. Какви са аргументите на ГЕРБ да иска кметовете на райони да се назначават, вместо да се избират, а пък да остане избирането на кметове на кметства? Кой иска думата? Сповядайте. Аз съм районния кмет на Слатина и изразявам мнението на цялата ни група. Само едно нещо искам да поправя в самото начало на изказването си, че това не е непоискана дума. Напротив, ние сме тук точно за да заявим каква е нашата позиция, иначе нямаше просто да присъстваме на това събитие. Повтарям още веднъж, че депутатите от ГЕРБ, които всъщност са вносители на новите промени в кодекса на избирателния кодекс, не можаха да дойдат поради абсолютно уважителни причини. В момента е дискусията по повод на първо четене, което предстои утре. Нашата позиция като районни кметове, и това е позицията на кмета на града, както и на общинския съвет, в лицето на председателя на общинския съвет, както и на цялата ни политическа група на ГЕРБ, е, че ние бихме искали районните кметове да бъдат назначаеми. Сега ще кажем защо. Представете си 24 района с 24 избираеми кметове, което предполага 24 изборни длъжности, което предполага 24 предизборни кампании, съответно финансирани. Представете си 24 в София райони, в които има общински съвети в условия на криза. Представете си разрастване на административен орган, който в момента е оптимизиран, и в тези условия на криза ние бихме могли да пристъпим и към следващи избори. Не смятаме, че когато районният кмет е избираем, той върши повече работа от един назначаем кмет, защото когато районният кмет е в съзвучие с основния кмет на града, тогава, когато всички работят в екип, тогава вече нещата се случват като една обща политика за София. Не намираме за необходимо всеки район да определя своята политика като нещо отделно. Районирането на един, основно на един огромен град, какъвто е София, би довело до противоречиви политики, и това би утежнило още повече и без това големите проблеми на един град, който се разраства поради огромния приток на населението. Единната политика в това отношение е изключително важна за нас. Така че ние изразяваме категорично позиция, че сме против районните кметове да бъдат избираеми. Назначаването на районните кметове е нещо, което смятаме, че е по-положително в тези условия. Да, иначе много добре звучи това, което вие казвате, господин Прошко, и позицията на вашата политическа сила е наистина логично звучаща, но на първо чуване. А всъщност, приемайки нещата като по-широк поглед, ние мислиме, че това е абсолютно невъзможно към настоящия момент, защото това предполага огромни промени, огромен ресурс административен, който да може да утежни още повече административния апарат. Това е нелогично към настоящия момент. Благодаря. Благодаря на госпожа Антоанета Апостолова за позицията с аргументи защо трябва да бъдат назначавани районните кметове.